Господи, аз те викам от самото дъно на моята слабост. Къде си, когато жаждата стане по-силна от волята ми? И защо гласът на моята зависимост понякога е по-силен от твоя? Дете мое, аз не съм в гърма или в голямата победа. Аз съм в тихото, нежно присъствие, което ти дава сили да избереш живота само за следващия час. Гласът на зависимостта е силен, защото се храни от страха ти, а моят глас е тих, защото говори на твоята вяра. Аз позволявам на долината да бъде трудна, не за да те пречупя, а за да те науча, че моята благодат е най-силна именно там, където ти си най-слаб. Не гледай към края на пътя, хвани ръката ми, само за днешната крачка. Аз не се срамувам от твоите белези. Те са място, през което ще влезе моята светлина.